I can hear you. Okay, just joking. It's a pleasure to be here today with you to explore these very interesting perspectives and points of view, and also to have the chance to interchange knowledge with very much appreciated colleagues. So thank you very much for having me here today. Thank you for the hosting organization and for the arrangements that they have been doing. So, well, I'm Jaime Finat. I'm the CEO of a technological company which is focusing on disabilities, and the name is Rapture Games. And well, I will try to give a brief overview on how technology can become a tool for all of us to have a more inclusive education tools and also integration into society. So this is more or less my approach. Аз съм Хайме Финат, работя в технологична компания, която се нарича Rapture Games. Днес ще говоря за това как можем да направим така, че технологиите да бъдат една идея по-достъпни за хората с увреждания. Много се радвам, че съм тук. Благодаря на организаторите на събитието. Много се радвам, че ще имаме възможността да поговорим по тези интересни въпроси и да обменим опит и знания. Okay, so first thing is for me was to try to set the basis of what I understand or we understand in Spain as sensory disabilities. This is quite an informal definition, but sensory disabilities refer to impairments in one or more of the senses, primarily vision and hearing. These disabilities can range from partial to complete loss of sensory function and significantly impact an individual's ability to interact with their environment. Първо, какво разбираме под сенсорни увреждания? Сензорните увреждания се отнасят към увреждания на едно или повече от сетивата, основно зрението или слуха. Тези увреждания могат да варират от частично до пълна загуба на съответното сетиво и те много значително влияят на способността на индивида да реагира и да взаимодейства с околната среда. So, also to give us some background on what we are talking here, I'm giving some numbers. For instance, according to the World Health Organization, the WHO, approximately 2.2 billion, those billions are the American billions, so it's 2.2 thousand million people worldwide have a vision impairment or blindness. Also, according to the World Health Organization again, they also report that over 466 million people worldwide have disabling hearing loss, with that number expected to grow to 900 million by 2050. According to the World Federation of the Deaf, 80% of deaf people in the world are illiterate or semi-literate, and most of them exclusively use sign language to communicate. Малко цифрови данни. Според Световната здравна организация, около 2,2 милиарда хора по света страдат от някаква загуба на зрението или слепота. Също според Световната здравна организация, над 466 милиона човека по света имат тежка загуба на слуха, като тази цифра се очаква да нарасне до 900 милиона до 2050 година. Според Световната федерация на слепите, 80% на глухите, 80% от глухите хора по света са неграмотни или полунеграмотни и повечето от тях изключително използват жестовия език за комуникация. I also wanted to add here this specifically last bullet point for us to consider that sometimes we don't think of
how these also deaf impairments are affecting users in the end. So there's a lot of people who cannot access proper training, proper education because of these barriers. And to think of 80% of these people can only communicate using sign language. And if we think how many people in this room knows how to communicate using sign language, probably very few, if some. So this is a real hidden barrier which is affecting our society in many ways. Относно последната точка, това е една скрита бариера, която много силно афектира нашето общество. И когато мислим за нашите потребители или ученици, да си представим цифрата 80% от тези хора, които са неграмотни, които единствено могат да комуникират чрез жестомимичния език, кара ни това да се замислим колко хора, например, сега в стаята тук, владеят този език, вероятно не много. И как всъщност ние бихме могли да комуникираме с тези потребители? So we are facing a lot of challenges, not as sensory impairment associations or whatever the legal form, but as a society. So I wanted here to stress some of the most important things that we have to address as society. So, for instance, the accessibility to information, not only education, but also all types of information. Many digital platforms and physical environments are not designed with accessibility in mind when they're building these sites or these papers or these newspapers. They're not designed, they're not conceived as universally accessible. And that makes it more difficult for people with sensory disabilities to access the information, not only for education, but also the rest of the information, to have some contact with the society. Започваме с достъпа до информация, като тук става дума не само за образованието, а въобще за всякаква информация в обществото. Много дигитални платформи и физическа околна среда просто не са създадени имайки предвид достъпността от самото начало, което прави изключително трудно достъпът на хората с сензорни увреждания до тази информация. And as a second part, and also a leading part here, it's the corresponding social isolation due to these barriers in communication. These barriers can lead to social isolation and exclusion from social activities and other interactions. Това ни води до социалната изолация. Всички тези комуникативни и информационни бариери водят до социална изолация и изключване от всякакви социални дейности и други взаимоотношения. And finally, the employment opportunities. Since these individuals having some type of disability are accessing in a much harder way to the labor market. So this is also a very, very important barrier that we have to overcome. Because we cannot ask people to be independent, we cannot ask people to learn and to educate themselves, and if in the end they are not going to reach the market, reach society, reach a complete integration as any of us. So it's a very important point. So the lack of accessibility in the workplace can hinder job prospects and career advancements for individuals with sensory disabilities, and this is one thing that we need to address also as a society. И на трето място, възможностите за достъп до пазара на труда, намиране на работа. Тази липса на достъпни технологии и адаптиране на работното място могат да затруднят възможностите за работа и напредване в кариерата за индивиди с сензорни увреждания. Преди да започнем да им
казваме, че те трябва да са независими, че те трябва да бъдат успешни в работата. Трябва да се замислим те всъщност могат ли да достъпят пазара на труда изобщо и имат ли тази възможност. So it would be good for all of us to have some time and think and reflect on what adaptations should our jobs need in order to be performed by a person with some sensory disability, either hearing or visual impairment. Можем да се замислим по този въпрос, дали нашите професии и по какъв начин могат да бъдат адаптирани, така че един човек с сетивно увреждане, зрително или слухово, да може да ги изпълнява. So, what we understand as hidden discrimination. Here it's also another informal description, but hidden discrimination refers to the subtle and often unintentional biases and barriers that people with disabilities face, which are not immediately visible or recognized by society. And this is very important because being hidden means that we don't realize on those barriers until we are meeting someone with a certain type of issue. Какво е скритата дискриминация? Скритата дискриминация това е много деликатното и много често непреднамерено отношение или бариери, които хората с увреждания срещат, които не са непосредствено видими и не се разпознават от обществото. И всъщност ние не се досещаме за тях до момента, в който не се сблъскаме с тях или не се срещнем с човек, който има такъв проблем. So, for instance, just to mention some brief examples, the accessibility of websites that we already discussed, which are lacking in many cases and in many places screen reader compatibility. Also, videos without subtitles or sign language interpretation. Also, public spaces without tactile paving or audio signals for visually impaired individuals. And nowadays, it's very common to see artificial intelligences being trained on data which is disregarding these conditions. What does this last bullet point mean? This means that we are training these new artificial intelligences with data, and that data in many times it's not regarding special situations, so it's not addressing specific needs. So when we are asking for examples, or we are asking an artificial intelligence to give us tips on something, these intelligences are not going to regard if we have disability and what type of disability and how can that information be useful for a person with that disability. Значи някои примери за скрита дискриминация. Недостъпните веб страници, които нямат съвместимост с екранен четец, видеа, които нямат субтитри или интерпретация на жестомимичен език, обществени пространства, които нямат тактилни маркировки долу на земята или аудиосигнали за зрително затруднените. Изкуственият интелект, който се тренира на базата на данни, които не взимат под внимание тези условия. Тоест, този изкуствен интелект, ако ние го попитаме да ни даде някаква насока, някакъв резултат, който ние търсим, той няма да вземе предвид ние имаме ли някакво увреждане и какво е то, защото от самото начало просто той не е обучен да взима предвид тези особености. So,
here, the role of technology, it's very important when we are addressing hearing discrimination. Technology has a potential to bridge gaps and create more inclusive environments by providing tools and solutions that meet the needs of individuals with sensory disabilities. We are constantly using technology here. We use it for all of our solutions. Such innovative technologies like artificial intelligence, machine learning, and advanced hardware can help develop accessible solutions that empower individuals with sensory disabilities to live more independent lives. По какъв начин технологиите могат да ни помогнат в решаването на проблемите с скритата дискриминация? Технологиите имат потенциала да запълват празнините и да създават по-включваща среда, като осигуряват инструменти и решения на най-различни нужди, индивидуални, включително и на индивиди с сенсорни увреждания. Ние, например, тук и в момента също използваме най-различни технологии за разрешение на всякакви посрещане на всякакви нужди. Иновативните технологии, като изкуствения интелект, машинното обучение и напредналият хардуер, също може да ни помогне да развием достъпни решения, които да овластят индивидите с сенсорни нарушения да живеят по-самостоятелен живот. So, as we were saying, we have a lot of technology already for us to use, like screen readers, we all know them. There are software programs that convert digital text into speech and allowing visually impaired users to navigate websites and applications. For instance, we all know JAWS, NVDA, and VoiceOver. Also, we have braille displays, so electronic devices to translate digital text into braille, enabling blind users to read content on a computer or mobile device. And now we have also this image recognition, which is driven by artificial intelligence. Image recognition technologies such as Microsoft Scene AI, which provides audio descriptions of objects, people, text captured by a camera, offering greater autonomy to visually impaired users. Примери за такива помощни технологии. Екранните четци, това са софтуерни програми, които конвертират дигиталния текст в реч, като позволяват на зрително затруднените потребители да навигират на вебсайтове и приложения. Примери за това са JAWS, NVDA, VoiceOver. Брайловите дисплеи, електронни устройства, които превеждат дигиталния текст в брайл, като дават възможност слепите потребители да четат съдържание на компютър или мобилно устройство. И новото разпознаване на изображения, то е базирано на изкуствения интелект, като например Microsoft Scene AI. То дава аудиоописания на предмети, хора и текстове, хванати с камерата, и по този начин осигурява по-голяма самостоятелност на зрително затруднените потребители. But also for hearing impairments, as subtitles and captions in videos that will ensure that deaf and hard of hearing individuals can access audiovisual content too. They provide textual representation of spoken dialogue and important sound descriptions. Also, hearing aids. Modern hearing aids come with advanced features like Bluetooth, connectivity, noise reduction, and custom sound profiles, significantly enhancing the auditory experience. And in the end, also this emerging real-time translation, which is a real-time sign translation tools, such as Google's Live Transcribe, which converts spoken language into text or even sign language, facilitating better communication for hearing impaired individuals. И помощни технологии за хора с увреден слух, субтитри и затворени субтитри. В видеото по този начин се
съдържание и аудиосъдържанието. Те дават описание на това, което се вижда на екрана, на важните звуци, които се възпроизвеждат и на диалога, който се случва. Слухови устройства. Модерните слухови апарати, те предлагат всякакви подобрения, като Bluetooth, понижаване на околния шум, различни потребителски настройки, което много може да подобри слуховото преживяване. И превод в реално време. Превод в реално време с инструменти като Google's Live Transcribe, който конвертира устния език в текст или в жестомимичен език. По този начин улеснява комуникацията за индивиди с увреден слух. So I'm here just mentioning a couple of case studies which are already in the market and which I believe everyone here knows. So for instance, there's this Apple VoiceOver, which is this system integrated into Apple devices, which is allowing visually impaired users to interact with their devices using gestures and voice commands. Apple, back in the day, was a good example of how companies can improve accessibility within their devices, and for years it has been one of the most accessible mobile platforms. Nowadays, there are other big companies also putting efforts in these subjects. And also Be My Eyes, which is even a service connected to users with sighted volunteers through video calls and live video calls, providing assistance with everyday tasks. Значи, примери за такива възможни технологични решения. VoiceOver в Apple, това е екранен четец, който е интегриран в техните устройства, което позволява на зрително затруднените потребители да взаимодействат с устройството, като използват жестове и гласови команди. Apple е един добър пример за това как компаниите могат да подобрят достъпността на техните устройства. В продължение на години те бяха едни от най-достъпните мобилни платформи. В днешно време вече други големи технологични компании полагат усилия в това направление. И Be My Eyes, това е мобилно приложение, което свързва зрително затруднения потребител с виждащ доброволец чрез видеообаждане, и по този начин той може да получи помощ с всякакви ежедневни задачи. По този начин технологиите също така могат да ни помогнат и по-добре да комуникираме в тези случаи, където просто е необходима малко допълнителна помощ. So, what are the challenges? These are some examples, but what are the challenges that we are facing when we are promoting these technologies? Because these are some cases, but there's a lot more things to do nowadays, even more. So, what are the challenges that we are facing? First one, the cost. Developing and implementing accessible technologies can be expensive, potentially limiting their ability and adoption. Also, the market size plays an important role to affect the high prices related to these technologies. Сега това бяха няколко добри примера, но какви са предизвикателствата в прилагането на тези примери за достъпни технологии? На първо място това е цената. Да се разработят и да се приложат тези достъпни технологии може да бъде много скъпо, потенциално лимитиращо тяхната достъпност и тяхното приложение, и също така размера на пазара играе важна роля, която афектира тези високи цени. This is the first challenge, but
the awareness is also a challenge. The lack of awareness completely in education about the needs of people with sensory disabilities among developers and designers can result in products that are not accessible at all, and therefore the discrimination continues to be hidden. Следващото предизвикателство е осведомеността. Липсата на осведоменост и образование за нуждите на хората с сенсорни увреждания, включително сред разработчиците и дизайнерите на тези продукти, може да доведе до просто тези продукти да не са достъпни. По този начин дискриминацията продължава да бъде скрита. And finally, also, we need to make efforts in standardization. Industry standards for accessibility are often inconsistent, making it challenging to create universally accessible technologies. So one country implements some or part of some accessibility measures and others other, and in the end, if you want to do something which is international, there's a lack of standardization. And this accessibility subject, this accessibility dimension should be addressed from the very initial design of products. Друго предизвикателство е липсата на стандартизация. Стандартите за достъпност много често са непълни, непоследователни, което прави доста трудно това да се създаде една универсално достъпна технология. Стандартите са различни в различните държави, което прави много трудно това да създадеш един продукт, който да е предназначен за международния пазар, за всички потребители. Затова достъпността трябва да бъде адресирана от самото начало при започването на дизайна на даден продукт. So, where should we go from where we are here? These are only three, but there are many more things to do, but at least three correlated axes, which are different dimensions of the same problem. So, emerging technologies. Emerging technologies like artificial intelligence, augmented reality, and virtual reality have the potential to create new solutions for sensory disabilities. Also, we need to do efforts in research and development. Ongoing research and development are crucial for discovering new ways to enhance accessibility and improve the lives of individuals with sensory disabilities. And also collaboration between tech companies, disability advocates, and policy makers, this is a very important point, is essential for developing effective and inclusive technologies. Какви са бъдещите насоки? Могат много препоръки да се дадат, но ще ги обобщим в три най-важни насоки. На първо място, новите технологии, които сега се появяват, като изкуствения интелект и виртуалната реалност, имат голям потенциал, който може да се разгърне в създаване на решения за сенсорните увреждания. Второ, в посока на изследванията и развитието, сегашните проучвания и развитие са много важни за това да се откриват нови начини, да се увеличава достъпността, да се подобрява живота на индивидите с сенсорни увреждания. И третата насока е колаборация. В сътрудничество трябва да работят и технологичните компании, и застъпниците за хора с увреждания, и хората, които създават политиките за хора с увреждания. Това е изключително важно, за да се развиват едни ефективни и включващи технологии. So how do we do this? How do we combine the emerging technologies, the development and the research, and the collaboration between different parties which are not in principle related? So, как всъщност бихме могли да комбинираме тези трите направления и как можем да стимулираме всички тези институции и на различни заинтересовани страни, които не са непременно свързани помежду си, да заработят в синхрон? So,
developing these technologies is expensive and taking them to the open, to the world, it's difficult. But the European funding is an excellent opportunity for all of us to fund the initial phases of related initiatives, helping us to put together, to collaboration, different entities from the social perspective, technological, policymakers, and this helps us to improve the awareness also for these issues. So it's easing in the end the entry barrier for innovative ideas and for them to be brought to life from small expert and interdisciplinary teams. Значи за начало всички знаят, че развитието на тези технологии и появяването им на пазара е много скъпо, но тук може да се използват възможностите на европейското финансиране с цел поне началната фаза на тези инициативи да се подпомогне и по този начин да се улесни поне началната работа по тях, за да може тези иновативни идеи да бъдат приложени на практика. Като начало от малки екипи от експерти и интердисциплинарни екипи. So, as a conclusion, technology has the power to transform lives. By prioritizing accessibility and inclusivity, we can create a world where everyone has equal opportunities to thrive. Като заключение, технологиите имат силата да променят животи. Като приоритизираме достъпността и включването, можем да създадем свят, където всеки има равни възможности да просперира. And finally, I would like to add here a quote. It was said by Helen Keller, who was a deaf-blind author and activist from the late 19th century and the mid-20th century. She said that the only thing worse than being blind is having sight but no vision. Цитат на Хелен Келър за заключение. Единственото нещо по-лошо от това да бъдеш сляп е да имаш зрение, но да нямаш визия. And as I also develop games and also I work in the entertainment and education subject. I would like to propose you a game now. Now we are talking about hidden discrimination. Could you tell me some lack of accessibility that my presentation had? Do you have an idea? Понеже той разработва игри, сега ви предлага една малка игра, като за начало тази презентация, която сега видяхме, може ли да се сетите за някаква липса на достъпност в нея? В презентацията, която току-що видяхме. We have an idea there. Lack of accessibility, please. Go ahead. Yes. I thought small characters. Bigger characters. Okay, that's one. Много малки букви. Okay, more. Someone has some idea? More? Is everything accessible with voice speakers? It's a question, I don't know. Yep. Yeah? That's the second one. That was a tricky one because maybe you have noticed that many of the things that I've said was not written. They were not in the presentation. Yeah. So a deaf user wouldn't be able to follow the whole discourse. But we just skipped it. Probably other people, or maybe most of the colleagues or people attending this meeting, this congress, they didn't realize that I was saying much more with my words than what was put into the screen. So that's also a barrier, and it's a hidden barrier. We didn't realize of that. So we have two. Значи, достъпна е с екрана, четете презентацията, но също така в нея има доста текст беше изговорен, който не е присъствал в презентацията, което понякога би могло да бъде скрита бариера. So maybe some more things there? Or
For instance, have we set some a picture that I didn't describe? Имаше ли някакво изображение, което да не съм вписала? You described Helen Keller, you described. You told them. We have here Helen Keller The dog. hugging a dog. This woman is deafblind, so you know that the main way of interaction of deafblind people is by touch. So this is an old picture from the 19th century or the early 10th or 20th years. And she's hugging a little dog, a black and white dog. So, Значи имахме на най-последния слайд на презентацията едно изображение, което ни писахме. Това е снимка много стара, черно-бяла снимка от 19 век, изобразяваща Хелън Келър, която прегръща едно кученце. So this was just a little game for all of us to make us aware of how subtle and how easy we go over these barriers that for us are like transparent. We don't know we are putting barriers when we are talking, when we are in our expressions, in our presentations, in our materials. The lack of accessibility of those materials for certain profiles. So it was just, I hope you can forgive me for this little tricky game, but I hope that it was of your interest, and thank you very much for your attention. Questions? Значи тази малка която направихме, беше всъщност уловка и ние се хванахме на нея. Това всъщност показва колко скрита може да бъде, колко скрити може да бъдат тези бариери и как ние в случая не забелязахме снимката, която ни описахме и текста, който беше изговорен, но не беше в презентацията. Просто за нас тези неща така не ни привлякоха вниманието толкова много, но всъщност ги пропуснахме.